Здравейте! Вие сте с новините в 18. България избира нов парламент в гласуване, което друг път не помним. Вот по време на пандемия. С маски, дезинфектанти и антиковид мерки. За първи път има мобилни секции не само за трудноподвижните хора, но и за карантинирани, макар и не за всички. За първи път при специални мерки гласуваха и лежащи с ковид в болниците. Извиха се опашки пред изборните секции в чужбина. За първи път имаше масов машинен вот – и на места сериозни, софтуерни и технически проблеми. Те се появиха още в първите часове на изборния ден. Цял един район, Велико Търново, остана без устройства за вота. Технически проблем смени местата на кандидатите в преференциите на една политическа сила и ЦИК отмени гласуването с машини в целия регион. Подобен проблем възникна и в Добрич. Мирела Дончева е на пряката ни линия. Здравей, Мирела! Фал старт на машинния вот във Велико Търново, така ли е? Така е, да. Оказва се, че никой от членовете на секционните избирателни комисии не обърнал внимание при отпечатването на нулевия протокол, че подредбата на преференциите на една от коалициите не съвпада с тази одобрена от РИК. Така последните трима кандидати се изместиха на първите три места. За проблема се разбра близо 2 часа след началото на вота, след като от коалицията подадоха сигнал до РИК. А по обяд от Централната избирателна комисия с тяхно решение беше преустановено машинното гласуване на територията на цялата Великотърновска област. От ЦИК обаче увериха, че вота на хората, които все пак са успели да гласуват електронно, ще бъде зачетен. Множество грешки и пропуски в електронната бюлетина доведоха до временно спиране на гласуването в голяма част от секциите в област Добрич, след сигнал на гражданин до РИК тази сутрин. Късният следобед от Централната избирателна комисия излязоха със становище, че машинният вот трябва да продължи. Още подробности вижте в следващия репортаж. Гласуваш с машина преференциално за един кандидат, получаваш друг. Ситуация от Велико Търново. На първите трима са станали последни трима и се изместила цялата листа. Тоест при подаването на преференция за примерно втория кандидат, вие подавате за петия. 7 часа сутринта, начало на изборния ден. Никой не подозира за това изместване. 9 часа, сигнал от една политическа сила. Централната избирателна комисия след обсъждане се наложи да вземе едно кардинално решение. Да бъде прекратено гласуването с машини в целият изборен район на Велико Търново. До кардинални решения можеше и да не се стигне, ако членовете на комисии в Търново, 313 на брой, бяха забелязали грешката в нулевия протокол, който се отпечатва в началото на изборния ден от машината. Погледнахме, нули навсякъде имаше и започна изборния ден. Проверихте ли, сверихте ли имената на хората с преференции, дали отговарят на това, което е утвърдено от РИК? Ами, не сме сверявали, защото мислихме, че всичко е канализирано. Много съм разочарована. Защо предпочитахте да гласувате машина? Ами, предполагам, че там по-няма да има фалшификация. Как си обяснявате този гаф, който стана? Ами, умишлене. Гласовете от тези машини ще бъдат отчетени. Те могат да бъдат отчетени само така, както са записани фактически. Грешки и в машинната бюлетина в Добрич, размествания в листите, повторение на име и повече кръгчета от необходимото за преференциите. Герман Германов подал сигнал. Просто има разлика между листата, която е регистрирана в Общинската избирателна комисия и това, което е вкарано в самата машина. Този кандидат, за когото аз исках да подам своя мажоритарен вот, просто не фигурира. Сигнализираха ни, че има дублиране на имена, сгрешено име в така наречения нулев протокол. Ще бъдат ли преброени коректно преференциите? Ако има 6 кандидати и е записан 7, седми ще бъде недействителна преференция. Ще бъдат коректно отчетени в този смисъл.
Кой е въвел неверни данни и в Велико Търново, и в Добрич, все още не е ясно. Ние сме подавали коректни данни. Всичките тези листи са качени от Сиела, която в край на краищата създава интерфейса, така наречения. В изборния ден едва ли ще намерим време да търсим отговорност на някой, но ние имаме договорни отношения и със сигурност няма как да се заобиколят ангажиментите на едната и на другата страна. И докато думата отговорност се прехвърля, част от гласувалите преференциално машинно остават с доза съмнение. Ще се чуе ли техният глас? Проблеми с машинния вот имаше и на други места в страната. В три от избирателните секции в Бургас екраните на машините блокираха. Въпреки опитите, проблемът не беше отстранен. Машинният вот принудително бе спрян и в секция в Монтана, защото устройството е спряло да разчита картата. И там вотът е продължил само с хартия на бюлетина. Избори при нови условия, но и с стари проблеми. Наред с техническите трудности около машините за гласуване и на този вот бяха констатирани опити за контролиране на избора, агитация в изборния ден и търговия на гласове. От началото на предизборната кампания до днес на обяд прокуратурата е обвинила 11 души за търговия с гласове. Условна присъда от 11 месеца получи мъж от Горни Дъбник. На територията на цялата страна са образувани общо 445 преписки и 33 досъдебни производства. Тихомир Игнатов е във Видин с разказ за покупко-продажбата на гласове. Тихомир, към теб. Добър вечер. Точно така. В момента се намираме във Видин. В деня за размисъл, както и днес, тук сигнали за купен вот нямаше. Екипът ни обаче се натъкна на различни сюжети и хора, които разказаха и че на тези избори са предлагани по 50 лева. До дилърите се стига трудно, тъй като сметките се уреждат поне две седмици по-рано. Дилъри на ниско ниво могат да вземат около 2000 лева, а грешките се наказвали със сила. Вижте какво успяхме да заснемем с Мирослав Милков. Срещаме Даниел в деня за размисъл. Прави оговорката, че не участва в схемите за купуване на гласове, но твърди, че на тези избори, както и на предишните, цената на глас е 50 лева. За семейство, да не ти казвам, семейство 5-6 човека, 200-300 лева човек. А кой ги дава? По къщите ли ходят? Къде се? По къщите вас е. По къщите. Идва с пачките? Да. Всичко 5 гласа. Бам, 250 лева. Могат ли наистина много хора да съберат по тази схема? Е, как да не може? Къси идвал с парите, казваш дадена партия, тая партия печели. Колко може така? 100, 1000 души? И 2000 може. Днес, в деня на вота, отново се срещаме. Този път на пазара в Брегово, където по думите му се събират част от организаторите. Тук вече се чуват реплики, които показват, че изборната търговия може би не е мираж. Аз пари не съм взял. Ти за малко другите, но ме за кой съм взял, съм взял. Големи търгови, брат, че уж малко населено място. О, тази година не е нищо. Миналите избори бяха интересни. Яко се дават пари, ама не на всички. Каза, сутринта са минали. Минали са рано-рано, те рано взимат. Ама виж, нищо не може да се види. Как е, не може, всичко долу под маста. То се знае и се усеща. Затворен кръг. Абсолютно. Който знае и когато има далавера, те си я правят и никога не казват на нас. Става така, тихо малком. Подобна била схемата и в други махали в региона. За момента, за тих гласуваните има голямо зарибяване. А от кога почва? Седмица, две? 10 за агитации. Правиш писъци, правиш пътъка, регенета, всичко така, така. Организатора взима 2000 лева за организацията. И тук важи познатото правило, проверката е висша форма на доверие. Не излизат гласовете, тогава стават други работи. А какво става тогава обаче? После идва да се търся за кинтите, не излизат гласовете. Ако не излезат гласовете... И тогава ще има... Бухалките ще работят вътре. Шарана си е шаран. Ма като влезе акулата вътре, да видя какво става. Голямата риба винаги е малката. В деня на вота дилърите трудно могат да се хванат, тъй като оговорките се правили поне две седмици по-рано.
Полицейска акция в град Славяново в ранния следобед. Полицаи са обискирали няколко къщи по сигнал за търговия с гласове. По неофициална информация, полицаи са извели от една от секциите мъж, застъпник на политическа партия. Проверява се дали гласоподаватели са извозвани с бусове до секциите и дали им е плащано на място. Няма информация за арестувани, няма и официално подадени сигнали и жалби в РИК Плевен. От полицията и прокуратурата отказват коментар. 10500 са болните с COVID в болници в цялата страна. Това наложи сложна организация на гласуване в болниците, където се наложи да се открият по две секции в отделенията за лежащи без COVID и такива с COVID. 88 са COVID отделенията в цялата страна. Екипът ни беше в Александровска болница и с подвижни урни, които стигнаха и до най-тежко болните. Репортаж на Мария Чернева. Никога до сега не са били членове на СИК. Това са им първите избори и веднага скачат дълбокото. Отговарят за единствената секция в COVID-зоната на Александровска болница, а само един е вакциниран. Въпреки това не са се поколебали да се заемат с тази избирателна секция. По списък имат 250 избиратели – лекари, сестри и болни. Но лекарите изглежда са доста натоварени и гласуването не върви. Затова тръгват с подвижната урна. Трябва да обиколят всички отделения, но започват там, където смятат, че ще е най-трудно – от спешното отделение. Здравейте! Имате ли желание? Някой иска ли да гласува? Знаят правилата, но никой не ги е подготвил за това, което ще видят. Това е буферната зона, докато излязат резултатите от тестовете. Но всички са дошли по спешност заради общото им лошо състояние. Преминали са 6 или 7 човека до момента, като критично болни в момента не повече от 3, които част от тях са приети в буферната зона на отделението. Натоварването е горе-долу същото. Не бихме могли да кажем, че се различава съществено от дните, в които няма избор. Може трябва данните да ви запишеме. Лична карта ще трябва, ли? Да. Кризисно звеното, не знам да няма в момента такова място, където нещата да са некризисни, в която и да е болница. Все още има какво да се случва тепърво. Въпреки тежкото си състояние и страха от вируса, никой не се отказа от поднесените бюлетини. Някои дори заявяват, че гласуват за първи път от години. Просто до сега им е било много трудно да стигнат до урните. Ако искате си я прегледайте и си отбележете каквото прецените. Добре. Замина. Повечето знаеха какъв е изборът им. Никой не поиска и минута време за размисъл. Те са на 100% заради COVID или въпреки него. Близо 1300 карантинирани в София гласуват с мобилна урна. Разкритите подвижни секции в София са 51. Как протече вота в домашни условия, разказва Алеша Шаламанов. Малко след началото на изборния ден, Димитър, Богомил и Радостин са в защитни костюми. Задачата им е да занесат урната и бюлетината при над 30 души поставени под карантина. Работя като доброволец Пирогов. И реших, че е добре да помогна и на тези хора, които не могат да отидат до секциите. Комисията пътува с такси, наето от столичната община. Полицейски екип придружава мобилната секция. Малко преди 8 сутринта урната е пред дома на Валентин. Успявам да изразя своя глас, което е много добре. Следващият карантиниран слезе пред входа, а комисията оформи документите в багажника на таксито, което я вози. Няма как да се носим и маси, и няма как, просто ние сме малко където можем. Както казват, на война като на война. И подвижните COVID секции ще изчакат края на деня, за да броят и предадат бюлетините. И в Русе изборния ден не мина без проблеми. Неуредици имаше около гласуването на хората с увреждания, а в някои секции машините за гласуване за кратко отказаха да работят, но не заради технически или софтуерен проблем, а от престараване. Какво имам предвид сега? Даниела Димитрова е на пряката ни линия с подробностите. Даниела, към теб.
Въпреки желанието си да гласуват, много от хората с увреждания в Русе не успяха да участват във вота. Причината е, че членовете на подвижните секции са пропуснали да им се обадят предварително и когато са отишли пред вратите им, не е имало кой да им отвори. А проблем имаше и с машинното гласуване в 10 секции, но не заради софтуера, а защото устройствата са били предозирани с дезинфектант. От 4 години Радка Пенкова е прикована в инвалидна количка, но това не й пречи да гласува. Днес обаче за малко да не успее. Позвониха направо на вратата, а трябваше да ми позвонят предварително, за да мога да извикам някой, защото не мога да се отворя вратата. Една от причините за това разминаване е, че законово не е регламентирано от подвижните избирателни секции предварително да се обаждат на хората, независимо, че всички те са с ТЕЛК и много от тях са трудно подвижни. Когато в момента не можем да намерим гласоподавателя, продължаваме на следващия адрес. Жената обаче не се отказва и подава сигнал в районната избирателна комисия. И след това се наложи да се върнат. Според Радка Пенкова, гласуването с подвижна избирателна секция е добър вариант, но за хора като нея, които разчитат на чужда помощ, за да се придвижат, електронният вот е по-удачен. Но докато въведем електронното гласуване, трябва да се справим с предизвикателствата на машинния вот. В някои от секциите в Русе екраните на устройствата се оказаха прекалено чувствителни заради използваните върху тях дезинфектанти. Натискаш бутона, бавно се отпечатва. Въпреки това, повечето избиратели предпочетоха машинното гласуване. По този начин ще направим една крачка към заветното и онлайн гласуване някой ден. В Русе секциите с възможност за машинно гласуване са 178. Денят на вота начерта още една разделителна линия между политическите лидери. Кой как гласува, с хартия или с машина? Срещнаха ли се поне в посланията, които отправиха към хората? Вижте. Стабилен парламент и устойчиво правителство. Това са очакванията на президента Румен Радев. Той избра да гласува машинно. От много време гласувам в тази секция. За първи път виждам толкова много хора. Това показва, че наистина има ангажираност на българите към тези избори. Иначе изборите, разбира се, трябваше да бъдат много по-рано. Още миналата година. Хаосът щеше да бъде избегнат. Живота на много българи съхранен. Хиляди български семейства и фирми щяха да бъдат спасени от фалит. Премиерът и днес коментира, че изборите е можело да се със седмица по-късно заради епидемичната обстановка. Според него, заради машинното гласуване, това са най-скъпите избори досега. Самият той избра хартиената бюлетина. Една седмица щяхме да сме вече доста в по-добра кондиция, но да благодаря на всички, които се занимаваха с изборите. Огромна работа свърши. Искаха машинни гласувания, ето над близо 9600 или 10 000 машини са взети, разнесени, хората могат да гласуват на тях, така че да са честни, прозрачни изборите, но с това струва много пари. Над 150 милиона според мен ще излезат изборите. Аз винаги съм се съобразявал с това, което народа казва, това, което и както ни подрежда. Председателят на БСП Корнелия Нинова гласува машинно. През цялата кампания ние агитираме за машинно гласуване като един от начините да се намали фалшификацията на вота. В парламента внасяхме такива предложения по изборното законодателство. Гласувах за промяна и стабилност. Председателят на ДПС Мустафа Карадая предпочете хартиената бюлетина. Надявам се машинното гласуване да нямат онези проблеми, които ги имаше 2019 година, процесът, който беше по подготовката на машинното гласуване, следяхме и от дистанция да бъде, имаше ред организационни проблеми. Надявам се изборния ден да приключи без проблеми. Въпреки желанието си да гласува с машина, съпредседателят на Демократична България Христо Иванов също даде своя глас с хартия на бюлетина. С хартия, защото разбираме, че има нередности с машините. След изборите очаквам да се формира едно народно събрание, което има повече легитимност и да може да започнем сериозен разговор за промяна в България, за промяна на посоката.
За смяна на Кърлова гласува се председателят на Изправи се мутри вън Майя Манолова. Вотът бе даден машинно. Гласувах за това, което скандираха българите на площадите за извеждане на мафията от властта и от хазната. Красимир Каракачанов подаде вота си с хартиена бюлетина. При толкова шарен парламент има един шанс да се формира правителство. Ако партиите наистина са национално отговорни и ако наистина поставят интересите на държавата и на българите над собствените си политически амбиции и боричкания за власт. Какъв ще бъде 45-ият парламент? Днес решават избирателите. В Турция денят започна с напрежение и опашки. Причината е в ограничението на броя на секциите, а попълването на декларации доведе до огромно струпване на хора. В Истанбул са специалните ни пратеници Александър Марков и Владимир Богдански. Здравейте, колеги! Стихна ли напрежението или изборният ден изцяло ще мине под знака на скандали и опашки, Сашо? Здравейте! Напрежението стихна след като секционната избирателна комисия тук в избирателната секция в квартал Авджалар в крайна сметка три пъти променя решението си дали българските изселници трябва да гласуват с предварително попълнени декларации или трябва да го правят собственоръчно в изборното помещение. Още рано сутринта с отварянето на секцията беше решено това да се случва предварително, с което да бъдат улеснени изселниците. Впоследствие обаче, след намесата на един от наблюдателите на политическите сили, секционната комисия промени решението си. Стигна се до забавяния и цял ден, както виждате зад нас, все още има опашки от хора, желащи да гласуват. В тази секция тук до момента са гласували 700 души по неофициална информация, в останалите 6 в Истанбул също. Имащите право на глас в цяла Турция са около 350 000, секциите 35. За напрежението тук по-рано, за дългите опашки и защо се наложи дори и българския консул да идва лично тук, за да се намесва и да успокоява ситуацията, вижте в репортажа. Точно в 7 часа изборните секции в Истанбул отвориха врати с напрежение. В 7:10 в секцията в Авджалар решиха и селниците ще могат да гласуват с предварително попълнени декларации. Почнаха да гласуваме, сега спряха. Защо спряха? Час по-късно наблюдател от политическа партия поиска решението да бъде променено. Всяка една декларация, която идва, трябва да бъде поправи вътре, защото само така може да се преследва наказателна отговорност на лице, което е гласувало на повече от едно място. Сега всъщност декларациите започнаха вътре пред комисията да се попълват. Това го правят, не ги знам кои са тези хора, обаче сигурно го правят, за да забавят процеса, нали? Комисията прегласува решението си. Така всички изселници трябваше да попълват декларациите си в стаята за гласуване собственоръчно. В Англия, Америка, Германия, Холандия, там и български граждани вътре ли попълват декларациите? По-възрастните, които дълги години, примерно, говорят турски, се затрудняват. Стигна се до нови сцени на несъгласие. Попълването на декларациите затруднява много изселници и според думите им забавя гласуването. Пандемия сме. Виж колко хора един върху друг. За да успокои ситуацията в секцията в Авджалар дойде българския консул. След разговор с кмета на района и изселническите дружества беше решено желаящите да гласуват да бъдат извозени с автобуси към други секции. Как преминава изборния процес в Испания, където една от най-големите български общности зад граница, 53 са разкритите секции там, най-много след Германия. Дали броят им се оказа достатъчен за желащите да гласуват? Отговорът сега от Цветелина Йорданова и Станислав Ангелов. Здравей, Цвети! В Испания е празник, Великден е за католическата общност. Това по някакъв начин повлия ли, отрази ли се на изборния процес? Добър вечер, Поли. Можете да съдите сами от това, което ще видите в продължение на 7 часа днес, тук пред българското посолство в Мадрид, от входа на дипломатическата мисия, няколко пресечки нагоре в квартала се извиваше опашка, на която имаше семейства с деца, възрастни и трудноподвижни хора. Чакането продължаваше средно по около 2 часа. Но никой не се отказа да гласува. Всички изчакаха дисциплинирано, търпеливо и спокойно да дойде техния ред.
Трябва да кажем, че организацията на гласуване е отлична. Забавянето идваше преди всичко от попълването на декларации и от това, че трябваше да се спазват мерките срещу COVID-19, да има социална дистанция и да се изчака хората да гласуват. По наша неофициална информация, тук в трите секции в посолството в Мадрид и в четвъртата, която се намира в български магазин, са гласували над 1000 души, но официалните данни ще разберем по-късно от ЦИК. Как премина деня, вижте в репортажа. В тихия празничен за Испания ден, посолството ни беше една от най-оживените точки в Мадрид. В обедните часове се изви огромна опашка на няколко преки от хода на дипломатическата мисия от желаещи да гласуват. Искрено се надявам за България едно по-добро бъдеще, защото малкият човек не знаем дали утре ще се завърне в България. Аз съм израснал тук и се надявам някой ден да мога да се прибере и да живея в България по-нормален начин. Ние сме България. Трябва да дадем своя вод, за да има резултат. В секцията в посолството гласува и бившия премиер Симеон Сакскобургготски. Господин Сакскобургготски, за какво гласувахте на тези избори? И като всички граждани, въпросът е да има широко посещение на тези секции тук и да гласуват по възможност най-много хора. Аз дойдох тук в понеделник да си видя малко семейството и се прибирам, защото трябва да ми поставят и втората ваксина и затова бързо ми се върна. Какво бъдеще очаквате след тези избори за България? Не съм гадател в интерес на истината, но винаги се надяваме нещата да върват към нагоре по-добре. В Мадрид секциите са 4, в Испания общо 53 или с 15 повече от разкритите за изборите през 2017. По силата на мерките срещу COVID в Испания е забранено пътуването между автономните области, но властите ще признават за уважителна причина желанието на българите да гласуват, ако в тяхната област няма разкрита секция. В трите секции в посолството се спазваха всички мерки срещу заразата. Хората търпеливо изчакваха при спазване на дистанция и с маски. Единственото притеснение е дали многото желаещи ще успеят да гласуват до края на изборния ден, който може да бъде удължен най-много до 21 часа. Дълги опашки се извиха пред изборни секции в Берлин и Лондон. В германската столица се стигна до намесата на полицията заради неспазване на противоепидемичните мерки. За проблеми с избирателните комисии се съобщава от Мюнхен и белгийския град Гент. Много български граждани са поискали да гласуват и отвъд океана, а в Австралия и Нова Зеландия гласуването вече приключи. Километрични опашки се образуваха и пред четирите секции в Берлин. Заради неспазване на мерките на два пъти пристига полиция. С мегафони и превод на български хората са призовани да се придържат към реда с предупреждението, че секциите може да бъдат затворени преди края на изборния ден. Има сигнал за недостиг на бюлетини. В Мюнхен са изправени пред друг казус. За да има три секции в град Мюнхен, направихме всичко възможно да намерим това трето помещение, за да дадем възможност на българите да гласуват. Това, което се случи обаче, е, че членовете на избирателните комисии бяха подменени с партийните назначения на парламентарните партии и в момента в тези комисии няма нито един доброволец от местната българска общност. В белгийския град Гент тази сутрин не се яви председателят на една от секционните комисии. В посолството в Брюксел една от двете секции също започна в непълен състав. В последния момент в събота от ЦИК беше одобрен нов председател на секцията в Льовен, след като посоченият от партиите не се яви да вземе изборните документи. Първият гласувал в Льовен беше Анатол, 28-годишен ландшафтен архитект. Роден съм в Белгия, сега живеем в Льовен, а майка ми е българка. В лондонските секции Баркинг 1 и 2 вотът стартира с дълги опашки от гласоподаватели. Активни са и българите, живеещи в Съединените щати. В Бостън за първи път гласуват в нова сграда на българската общност. Вълнуващото е, че днес за първи път отваряме врати за такова голямо събитие. Очакваме голяма активност. В Австралия първият избирател гласува 5 минути след 7 часа, а изборният ден там вече приключи. В момента представители на ЦИК дават регулярен брифинг за деня. Марина Матева е там. Марина, здравей! Има ли данни за избирателната активност към този момент?
Добър вечер. Има данни, които са към 17 часа. 39,99% избирателната активност към 17 за цялата страна. В сравнение с изборите през 2017, тя е по-ниска. Тогава е била 42,74%. Най-висока активността към този час в Смолян, близо 47%. Най-ниска е в Разград, 35,55%. Машинното гласуване в Велико Търново, което, знаете, беше отменено, няма да бъде възстановено отново. В Добрич също имаше сигнали за нарушения, но там част от сигналите не отговарят на истината, заявиха от ЦИК, след като са направили проверка. Има решение на ЦИК. Там, където има дефектирали машини или по някакъв начин излезли извън строя, те да не бъдат поправени, ремонтирани и вкарвани отново в употреба. Общо около 9400 машини, знаете, има на тези избори. Около 400 от тези 9400 са извън строя по някаква причина, включително и тези в Велико Търново, които бяха спряни от употреба. 20 сигнала има от районни избирателни комисии, подадени за дефектирали машини. 38 от граждани тепърва ще се разглеждат всички тези сигнали. И накрая да ви кажа, че изборният ден няма да бъде удължен. По повод опашките в секциите в Великобритания и Германия, там, ако има желаещи, все още при приключването на изборния ден, той може да бъде удължен, знаете, максимум с един час. Това е за сега от Централната избирателна комисия. Марина Матева с последните новини от ЦИК. Вниманието ни днес привлече и Хасково, откъдето дойде сигнал за контролиране на вота. Районната избирателна комисия трябваше да проверява днес дали председателят на секционната комисия в село Боян Ботево е следил как гласуват избирателите. Николай Райшинов бе там. Здравей, Николай. Твърди се, че при поставянето на втория печат председателят на комисията е отварял бързо бюлетините и е поглеждал. Така ли се оказа наистина? Да, така съобщиха от районната избирателна комисия в Хасково. Добър вечер, Поли. С приключването и наближаването края на изборния ден, сигналите за нарушения в Хасково не спират. Кмет извозва възрастни хора до урните. Вече имаме човек гласувал два пъти. Веднъж с машина, веднъж с хартия. Мъж е натискал таблета на машинното устройство при вота на възрастна жена. Въпреки това гласуването е зачетено. 10 секции се наложи да бъде преустановено временно машинното гласуване. Така, например, в 10-та секция, разписките от машиния вод вместо в специалната кутия са поставени отстрани, което опорочава тайната на вота. Както каза ти, нарушения такива сигнализираха и от село Боян Ботево. Нека видим репортажа, който подготвихме с колегата Миглена Гайдарова. От районната избирателна комисия разгледаха жалба за следене на вота в село Боян Ботево. Сигналът не бе отхвърлен, но в правомощията на комисията са само да предупредят и дадат указания на председателя на секцията да спазва изборното законодателство. Има сигнал срещу председателя на тази комисия, че много бързичко отваряте бюлетината и контролирате вота. Не, нищо няма, такова нищо няма. Има подаден официален сигнал? Може да имам. Следите ли вота? Разбира се, че не. В сигнала се посочва още, че не всички гласоподаватели са полагали подписите си в избирателния списък. На място екипът не видя недобре сгънати и разтворени бюлетини. Впечатлението ми няма такова нещо. Не сме чули, че има някакво отварен бюлетин. Всичко наред ли е вътре? Не знам български. В Хасково сериозни опашки пред изборните секции имаше в квартал Република, въпреки препоръките на здравните власти да се избягва струпването на хора. Спокойно. Много хора сте на опашката. Няма нищо. Не сте си покрили носа с маската? Ето покривам. Защо чакате, не дойдете в по-свободно време? Вкъщи има работа да правим. Моите правомощия са в това, което се случва в комисията. Аз мисля, че отвън органите за реда трябва да наблюдават това. Един от членовете на секция в района няколко пъти е опитал да подаде сигнал в полицията и РЗИ, но без резултат. Ще са на разположение или дежурни в инспекцията. При подаване на сигнали съвместно с полицията ще се правят проверки. От карантинирани близо 2000 души в Хасково, едва 175 пожелаха да гласуват в подвижните урни. Разследване на екипа ни установи, че гласуване на един избирател в две секции е възможно. Направихме този експеримент с помощта на студент, който има право да гласува с уверение, което се издава от университета. Едно цветно копие на този документ е достатъчно избирателят да подаде втори глас
в друга секция, в разрез с правилата. Вижте част от разследването ни, а какви могат да бъдат ефектите от него и може ли да се изкриви вота, ще ви покажем в изборното ни студио след малко. Едно студентско уверение е равно на един глас. На така даденото ни уверение ще опитаме да направим копие, за да видим дали секционната избирателна комисия в Студентски град ще разбере, че това не е оригинал. За точно един лев копието става почти неразличимо от оригинала. Повечето хора няма да разберат кое е оригинал и кое е копие. Секционната избирателна комисия действително не забеляза нищо нередно. Лошото обаче е, че е копия и че можеше на още 5 секции да бъде дадено. Разбирам ви. Дано това да е само експеримент, да не е действително, да няма такива много случаи. Излизаме от секцията с извод от експеримента. Срещу един лев, едно уверение може да е равно и на повече от един глас. Повече от 2 седмици след като се разрази последния шпионски скандал у нас, президентът Румен Радев за първи път коментира сюжета, реши да го направи днес, след като упражни правото си на глас. Радев заяви, че очаква пълно разследване на случая. Но ако българският съд потвърди масовият пробив в персоналната сигурност, това означава, че имаме дълбок вътрешен проблем, който компрометира не само националната ни сигурност, но и тази на съюзниците и запоставя тежко България. Затова очаквам не само пълно разследване на случая, очаквам задълбочен анализ на причините, които водят до такова състояние на националната сигурност и най-вече ефективни мерки за нейното укрепване. Затова следващото правителство го очаква много работа, за да възстанови държавността. Разбираемо, днес вниманието ни е обзето от вота и темите свързани с него. Но за католици и арменци днес е и празник, Великден и избори в едно. В община Раковски над 22 000 души имат право да гласуват в 32 избирателни секции. Комисиите са подменени почти на 60% за този парламентарен вод, като голяма част от членовете са от околните села и не изповядват католицизма. Между дома, храма и избирателните секции се движеха от рано сутринта католиците в Раковски, след като приготви празничната трапеза семейство Белчеви посрещна Христовото възкресение в храм през Свето Сърце Исусово. Винаги, когато сме в църквата, чувството е нещо необикновено, радостно. И по този начин се срещаме, честитим си празника, винаги е по-хубаво. След литургията семейство Белчеви посети и избирателната секция, където около обед имаше струпване на хора. Изборите можеше да се отложат малко, но не ги отложиха. Щом сме граждани на България, ние трябва да гласуваме. Трябва да гласуваме и да искаме нещо по-хубаво да се случи с нас. Празник или ден за избори? По-скоро празник, но реших да дам и своя глас. Великден остава най-емоционален за децата. Честито Възкресение Христово! За втора година католическият свят отбелязва Възкресение Христово при строги ограничения заради COVID-19. Вместо предвярващи на площад Свети Петър, папа Франциск отслужи празничната литургия в базиликата Свети Петър. В нея бяха допуснати около 200 души. В посланието към града и към света, Светият Отец призова да се ускори разпределението на ваксините срещу COVID-19, особено за бедните страни. Той нарече скандални въоръжените конфликти и военните разходи по време на пандемия. Папата припомни, че в света продължават да се водят войни като в Йемен, Сирия и Либия. Тук свършват новините от изборния ден. Наближава часът на резултатите и анализите. Първите резултати от изборите ще научим след малко. Започва студиото ни Избори 2021 Развръзката. Останете с БНТ.